Bă, fiu tu, bă, n-apărăm. Само да ви кажа, няма проблема, ма трябва да дигни малко. Не, не, така добре. Не, не, дяло, дяло. Добре. Капака е кой, на джанта го майни. И сега за другото. Ай, другото, другото. Ай, Германия. Да, да, и попрятва. Моята, е, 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 Вие, да сте тръгнали с тия чупени трактори. Малко по-дълги. Не малко, не мога. Де съм от патрика? Загубил съм теловете, като съм паров. Това са ни уви, как? Баш такива не съм товарил. Не знам, че това е малко по-тежко от това. Ми е повече глупа, ви? Чакайте, аз съм сам. На той сам ли, ама? Не глупай, бе, гламай. Нагоре, маш. Гламай, бе. Трябва да си гламал. Хайде, да бе. Е, бар, аз ви разправям, че ще ги съберем, вие. Раницата? Си махнеш ли, не знам. Коя са май? Дай един болт, дай един болт да го вметнем този трактор отвътре и готово. Ама тук трябва да сме... Да, дайте по един болт, да. Машин това там. Ай, отива на пазара. Ааа. За 1000 лева двете. То до тогава ще има хеликоптери, ще им носа ма с хеликоптери. Еми, що ми падаха? Изпадаха му болтове. Кай изпада? Дълзвам макето си. Я дръща ли макето? Някой дръща ли макето? Няма къде да има. Чак. Дръща ли макето, аз кача вътре. Чак. Ама най ще трябва да правим. Ай. Защото съм пори. Ай. Ооо, ще удари баса рева, нема та мама рева. Дай! Два трактора! Е, разбори, ние сме готови! Още трябва! Зарад колелото! Тук пъди остава, че сме тук, да, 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 излез, излез! Не, бе, той ще падне пак. Всякъде да може твор. Тук някакво пречка нещо. Бах, ти ласа. Кой това? Вижте, там лото. Ей, за това има ли място? Да, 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 има, има. Да го вкара. А? Качвате почто там, аз тук два матрила. Ша, моля го вкарам и него. Може да? Давай, ако намериш място. Я ви. Радослав ще кара. Ми отваря? Да, да. От тук, отзад ли? Не, дай го ето тук. Ама да не бъде нещо да помаде, мамо. Ма. Преза нещо. Ще видим къде. Чакай.
Ами да, е, но... Е, е, тук ще влезе. Да, аз тъй го правя сметка, но излузи некои... Да го дигне. О, назад, да, още назад. Е, да, му. Не, е тука. Назад, ма, ако падне, тваря марке, за да и гумата. Там го предупреждавам. Е, моля го метим отгоре.